Аз съм Деница Петрова. Днес ще се проведе кастинга за водещ на ученическа телевизия, на който ще бъдат избрани лицата за диктор и водещ. Нашето жури се състои от специален гост Таня Щилянова, репортер на нашата телевизия, Митова, оператор, Димитър Ангелов, режисьор на продукцията, Иванка Христова, ръководител на извънкласна дейност, и Максим Малаков, режисьор на продукцията. Предстои представянето на участниците. Малко ще заповяда и първият участник. Аз съм Александър Захарев, СТБ. Добре, Александре. Ти по литература какви оценки имаш? По литература е шестицена. А по български? По български не съм сигурен. Единственият човек от 10-те 2 класа, който има само шестици до сега на всички тестови. И една четвърка Една четвърка няма значение. Александре, понеже мисля, че имаш усет към текстовете, към четенето, усещаш това, което четеш, просто без да се притесняваш, искам да изчетеш този текст. Ученици се представят за приближаващата пролет. Днес от 17:30 часа в културен център Морско казино, зала Петя Добарова на град Бургас, по повод настъпването на пролета, ще се проведе поетичен рецитал на учениците от школата по театър Православни светулки към ОДК Бургас с ръководител Атанасия Петрова и празничен концерт на учениците от школата по пиано към ОДК Бургас с ръководител Илонка Чакърова. Те ще представят стихове за пролетта на фона на нежна лирична музика, изпълнена на пиано. Вход свободен. Само да ни кажеш, коя година е основана българската държава? 671. Да, хайде, само първото, елан, и първото, давай, първата строфичка да се опиташ да ни прочетеш. Люка се люка полюква, люката любка се люка, люката юка полюква, люкай се любки на люки. Достатъчно. Георгиева Капахлева от 9 клас. София съм родена и ще тук живея. Живееш в Стара Загора? Да. Каква специалност? Ветеринарна техника. Добре. Редки астрономически събития ни очакват тази година. По-високо говори и не бей бързо. Не бързай. Ние не те изпитваме за това дали можеш да четеш. Ние искам да чуем как можеш да четеш. Редки астрономически събития ни очакват тази година. Тази година е богата на астрономически събития, много от които са изключително редки. Това обясни доктор Алексий Стоев, директор на филиала в Стара Загора на Института за космически изследвания и технологии при БАН, цитиран от БНР. Ще има 2 слънчеви и 2 лунни затъмнения и, разбира се, диамантът в небесната корона, така нареченият пасаж на Венера през диска на Слънцето. Това явление може да се наблюдава през юни, уточни Стоев. Днес започва астрономическата пролет. Астрономите наричат този ден ден на пролетното равноденствие. Това означава, че Слънцето все повече и повече ще се издига над хоризонта, докато стигне през лятото максималната височина, като все по-силно ще огрява земната повърхност. Това е свързано с ъгъла на падане на слънчеви лъчи, каза още доктор Алексий Стоев. Добре. Благодарим. Хайде да опиташ да прочетеш първата строфа. Люлка се люлка по люлка. В люлката люлка се люлка. Люлката люлка по люлка. Люлка и се люлкине люлки. Добре. Кой е написал, кой е автора на романа Подигото? Иван Вазов. Браво. Достатъчно. Стига толкова. Добре, чуваме. В 9 клас съм. Принцип съм в Стара Загора, но живея в едно село близо до Стара Загора. Казва се село Рачи Кончина.
Натали, така ли? Натали Стоянова. Натали, добре. За първи път гимназисти от Сандански заминават на практика в Германия. Късметлите са 20 ученици от специалност цветарство в земеделска професионална гимназия Климент Чемиряжев, съобщи директорът Емил Терзийски. Те ще проведат двумесечна до седмична практика, като всички са преминали интензивен 100-часов курс по немски език, воден от учителката по школата Дора Митрева. Не, от началото, а второ. Люка се люка по люка, люката люка се люка. Люката люка по люка, люка по люка и люки. Кой е президент на България? Не знам. Не знаеш. Стария президент на България? Стария президент е Първанов. Новият да вземеш да научиш кой е новият. Добър ден. Добре. Кандидат номер 4, моля да се представи, че не го познавам. Баба, не търсим таланти, търсим сериозни хора. Не правим шоу. Иван Траполев. 10 А, ветеринарен телеком, ПГВМ, Иван Петрович Павлов, град Старозора. Значи не може да е. Не може да е техникум и ПГВМ едновременно. Ти каза и двете. В кое си? В техникума или в ПГВМ? В гимназията ли си или в техникум? Първо ПГВМ. Някоя... Учениците се представят за приближаваща пролет. Днес от 17:30 часа в културен център Морско казино зала Петя Добарова. Аз ще изреждам. Зала Петя Добарова на град Бургас, повод настъпването на... Аз не мога да разбера всичко запушено на свят. Ще се проведе поетичен рецитал. Той стремежа си да е сериозен, да прави написа. Успокой се, бе. Школата ми е театър православни светулки към ОДК Бургас, ръководител Атанасия Петрова и празничен концерт на учениците от школата по пиано към ОДК Бургас, ръководител Илонка Чекърова. Те ще представят стихове за пролета на фона на нежна лирична музика, изпълнена на пиано. От Болен. Кастинг за водещ. Люка се люка по люка. Люка. Това не е за смях. Люка се люка и люка по люка. Люка и се люке. Люка по люка юге. Люка се люка по лява, люка се по лява. Люка по лява и люките. Да ти просто го измисли. Възможно най-бързо да чуем, ама ясно. Да чуем как може бързо. Люка се люка по люква, люка се люка. Люката и люка по люква, люка се люки, люки на люке. Люка по люква и люке. Люка се люка, уйка по люка. Достатъчно. Как се казва Мис Свят? Мис Свят. Мис Свят. Коя е Мис Свят? Или каква народност? Няма време. Аз сещам само за Мис Дупен. Добре, кажи ни я. Не знам името му едно. Добре, аз имам един въпрос. Впрочем са два. Кой е министър на... Кой е военният министър на България? Мисля на отбраната. Ваня Ангелов. Точно така. А кой е главнокомандващ на българската армия? Господин Росен Плевски. Кой ти води към информационни технологии? Добре. Обща култура. Много сме доволни. Браво. Моля да изчака. По-сериозно. Той може и по-сериозно. Ами, може да спреш да го стискаш вече и да излизаш. Може ли да ни спите една песен, господин Колев?
да прероби се като... С малко на смешна треска. Притеня се го прием сцени. Много прекрасно хора, ще щях да голяма сцена. Не да е вега. Може да стане, че правда е спеш. Песента се казва Тишина. Трябва да ви. И то бяла тишина. Ако искаш, може водиш журито да се завъртиме, да не те притеснявам. Аз ще обърна. Той да се завърти, той да се завърти. Искам да се обърна, да се притеснявам. Ще пееш ли, господине, или не? Разбира се. Краси Аврамов слушам, май. Народна песен, знаете ли, Миша Николев? Коло седеше на високи чардаци, коло седеше на високи чардаци. Ръчница, може ли да играете, господин Колев? Ръчница, може ли да... Сава Янкова, от 10 А клас, Откъде си? от град Карлово, На колко дни сте? 17. Какво работите? Уча! Сега. Къде учите? Ще ви... Петя на мен, Иван Петрович Павлов. От текста ли за заглавието или няма? Няма значение. Днес от 17:30 часа в културен център Морско казино, зала Петя Барова, на град Бургас, с повод настъпването на пролетта, ще се проведе поетичен рецитал на ученици от школата по театър с православни стъпки. Какъв е патрона на училището, в което учиш? Съжалявам, не знам. Как да не знаеш? Патрона на училището. Какво значи патрона? Как се казва училището? Това значи... Иван Петрович Павлов. Как да не знаеш? Това е патрона на училището. Това значи патрон. Това Кой е означава... президент на България? Росен Плевнелиев. Министър-председател? Бойко Борисов. А дясната ръка на министър-председател? Ама това е кастинг за водещи, не за политик. Трябва да изпитам. Обща култура, абсолютно. Чичето на Бойко Борисов. Още един на въпроси специалния гост. Бихте ли се наели отново да участвате в подобна продукция като жури? Имате ли идея за подобно нещо в музикална дейност или актьорско майсторство? За музикална дейност не бих се наела, но по отношение на актьорско майсторство мога да участвам. И мисля, че ще бъде много интересно и ще открием с доста хора, които наистина заслужава и могат да работят в подобна работа, но трябва да има по-голямо разгласяване и повече предварителна работа, защото много по-интересно ще бъде, много по-добър ще бъде резултата, ако има не 5, а да речем 20 участници, от които да избираме. С удоволствие бих участвала в някакъв формат и бих добавила, предложила някои нови идеи, ако вече знае точно каква насока ще бъде. Благодаря ви много. Сега ще ви оставя да решите кой ще бъде победителят. Предполагам 5 минути са ви достатъчни. Петва, обмисля, в крайна сметка журито реши, че най-добре от всички кандидати, отговарящ на всички критерии, е Александър от 10 В клас. Кръвна вода. Александър е избран както за водещ на телевизията, така и за диктор, ако трябва да чете определени текстове.